принципа. 5S, предполагам, че сте запознати, разсортирай, подреди и така нататък, като ние добавяме и 6-то S, което е safety накрая, безопасност. Значи един малък пример, това са опаковъчни материали в края на една наша производствена линия, които заемат място, създават предпоставка за злополука, предпоставка за спъване. Нищо сложно, създадоха се, направиха се рафтове, в които този материал се подреди, обозначи и вече не създава риск на производствената линия. По същия начин маслата, които имахме, значи да, варелите, както пристигат от производителя, поставени в вани, събирателни и така нататък, но това беше неудобно за ползване. Какво направихме? Създадохме нещо, както се вижда по бензиностанциите, значи направихме една малка установка, където се изсипва маслото вътре и с пистолет се налива в по-малък съд вече, за да може да се пренесе до машината. Много по-чисто, много по-лесно и много по-ергономично дори. Третия принцип, който използваме в работата си, това е концепцията за производствена линия. Заводът е приватизация, стар действащ завод, който СКФ пое, а производството беше под формата на тип партийно производство, механично предвижване между операциите на компонентите, изключително трудоемко и наистина не беше безопасно. Това, което направихме, прилагайки концепцията за стандартна производствена линия, ето така изглежда 10 години по-късно завода с стандартизирани, автоматизирани линии, всяка една. Също така, ръчни операции, които се извършваха наистина трудно, сортиране и визуален контрол, днес, използвайки знанията на нашите инженери и добрите практики от нашите колеги в чужбина също така, сортирането е автоматизирано, а условията за работа на визуалите са многократно, бих казала, подобрени. Това е старо оборудване, един наистина мотокар, който беше морално устарял, бих казала, използвайки много нашите уменията на колегите. Този мотокар е обновен, ремонтиран и е с газ пропан там. Много по-екологичен също така. Стари компресори, за съжаление, така изглеждаха нашите, необходими са ни компресори, да. Тези стари, не добре работещи и опасни компресори бяха подновени също така с нови oil-free компресори и резултатът е наистина на лице. Обезопасяването на машините също е изключително важно, тъй като това са стругови машини, шлайф машини, имат режещ инструмент вътре. Абразивите се въртят толкова бързо, че дори не се вижда как се върти, с толкова много обороти, не се вижда как се върти абразива. Съответно, машините са обезопасени с поставяне на електронни завеси и да искаш, не можеш да влезеш и да се нараниш. А на тези, на които не могат да се поставят електронни завеси, значи те са оборудвани с предпазни капаци, които се отварят и затварят. Разликата е, че при вдигане на този капак машината също изключва и наистина няма как да се нараниш.